Леко, леко, леко. Леко линията. Линията. Да, Пепи, това ли ме първа? Да бе. Тук ги изваждат, какво ти кажа. То малко скрита работа става. Фини багажници, фини коли. Ги товарят. Откъде мога да знам аз? Добре. Разбрах. Черен плик тук има ли? Има вътре в белия. Вътре в белия, добре. Пазер. Последната на втория етаж. Първия си с стаите отворено. Втория етаж. Втория етаж.